Здравейте, скъпи мои блестоавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестоа в нашия канал. Днес ще разгледаме с три избора темата относно енергията, която излъчвате един към друг с вашия любовен интерес. Като от тази страна ще стои енергията на мъжете, от тази страна енергията на жените. И третото нещо, което ще разгледаме за всеки един от изборите, ще бъде дали ще бъдат направени някакви действия към вас от страна на вашия любовен интерес, без значение дали това е жената или мъжа тук, жената тук. Започвам с това да ви покажа изборите. Първият избор е камъче. Вторият избор е пиленце. И третият избор е костенурка. Това са трите избора днес. Помислете кой е вашият избор и започваме с прочита на енергията. Аз между другото, понеже е рано сутринта още, нищо не виждам на камерата какво снимам. Надявам се, че вие виждате всичко добре. Така, започвам сега. Избор номер едно. Енергия на взаимодействие между вас двамата. Правим прочит на общата енергия, така че може да не резонира за всеки, имате предвид. Тези от вас, които желаят личен прочит, нека ми пишат на blestoafreading@gmail.com или на лично съобщение във Facebook. Така, неговата енергия към теб. Твоята енергия към него, ако си жена. Тук са жените, тук са мъжете. И другото, което питаме е твой любовен интерес ще направи ли действия към теб. Намислете си също така период, защото аз няма да поставям предварително такъв. Готови сме. Започваме с вашата енергия за жените, за дамите към съответния човек. Вашата енергия, знаете ли как я усетих веднага? Тя е на Six of Pentacles, но усетих равна. Все едно примирена, равна, някак дори безразлична. Тоест, вие сте като едно неемоционално същество спрямо този човек, което за жените пък е доста нетипична енергия. Което значи като едно такова отдъхване, безразличие, примирение, смирение. За всеки в някакъв такъв нюанс ще бъде. Но общо взето не сте много загрижени или заинтересовани за този човек. Неговата енергия към вас. Неговата енергия към вас е свързана с наблюдението. Все едно да ви гледа отдалеч, да следи за вас, да наблюдава, да анализира. Но това е енергия, която по-скоро е аналитична. Също не е нещо любовно, което показва, че в този период динамиката, това, което ви излъчвате към него, това, което той излъчва към вас, е общо взето едно голямо нищо. Чисто в любовен, романтичен, емоционален план, наистина е едно голямо нищо. И сега все пак ще видим от това нищо, ще проистекат ли някакви действия, действията на вашия любовен интерес към вас. Това, което виждаме, че тук излиза мъжката енергия. Мъжът е този, който не пристъпва към действия много дълго време и не прави нищо, за да промени тази ситуация на буквално безразличие. Обаче имаме енергията тук на дъщеря, която говори за нещо, ще се промени, нещо ще се раздвижи все пак до края на намисления от вас период и това мога да го подчертая. Какво е енергията на дъщеря по отношение на действията на този човек към вас? Ще си преглътне егото този човек и ще направи някаква крачка към вас, която ще е по-скоро комуникационна в смисъла, ако, например, няма комуникация, нещо да ви пише или да ви звънне, нещо да ви закачи, нещо да каже, идва някаква светлина, така да кажем, и преглъщане на егото при избор номер едно. Още нещо трябва ли да знаем по отношение на този подход на този човек към вас? Да, след дълъг застой, най-после да се раздвижи и да раздвижи някаква комуникация между вас двамата. Не очаквайте чудеса, но все пак има надежда.
Обаче тук като цяло, цялостната атмосфера не е никак обнадеждаваща за вашата динамика, но накрая има някаква надежда, така че ви пожелавам тази надежда да порасне и наистина да се развие към нещо по-градивно. Това е енергията за камъчето. После енергията за пиленцето, да видим. Енергия на взаимодействие между вас и двамата. Отново да напомним, може да не резонира, защото това е прочит на общата енергия. Ако желаете да разберете повече за вас и вашите взаимоотношения, долу под видеото са контактите с мен. Така, той, мъжката енергия към вас в намисления от вас период. Неговата енергия. Вие към него, ако сте жена. И да видим действията на любовния ви интерес към вас за намисления период. Така, започваме с вашата енергия. Вашата енергия на дявола! Изобщо не сте в добра енергия спрямо този човек. Енергията на дявола имаме, което показва, че във вас вирят и кипят страсти, които не са здравословни. От една страна енергията на дявола е сексуалната енергия, но от друга страна аз го усещам в този случай да е наистина като нещо, което те тормози отвътре, нещо, което не ти е удобно, не ти е комфортно, като лошо преживяване. И това нещо вие го излучвате към този човек в периода. Да видим той към вас какво излучва. Вие за него сте кралицата на чашите, кралица на любовта. Този човек има чувства в романтичен, емоционален план към вас, дълбоки чувства. Но вие не сте доволни от това, не ви стига. Което означава, че той не прави нещата по начин, по който на вас да ви стига. Възможно, разбира се, за малък процент хората това да е чисто сексуалната енергия, която е като привличане, като желание, но съжаление не го усещам точно така, по-скоро е като нещо токсично, което на вас не ви стига. Не се чувствате пълноценно от отношението или това, което този човек прави към вас. И сега ще видим тук действията на ваш любовен интерес за намисления период, какви ще бъдат. Ами, лошото е, че той само мисли и планува в главата си, но не действа. Това, което се вижда е, че той наистина има чувства към вас. Наистина иска нещо повече с вас. Но проблема е, че не действа, просто седи и гледа. Може да има разстояние, което в момента да не му позволява пряк диалог и развитие на връзката. Може да има някакви други притеснения, но определено не е човек, който да действа. Особено ако вие усещате, че има чувства към вас, иска нещо повече с вас, но не действа, това няма как да не ви кара да се чувствате зле и неудовлетворени. И в намисления от вас период го виждаме как мечтая, фантазира, бланува, но не действа. Нека се пак да подчертаем, да видим. Ето го. Няма какво повече да се каже. Просто си седи и си чака. Седи и си чака, все едно живота да дойде да го покани, да направи следващото действие към вас. Затова вие наистина, това, дори да имате сексуално влечение, желание към този човек, това е минималното на енергията на дявола. По-скоро е, какво ти става по дяволите? Буквално, защо не действаш? Какво още чакаш? Колко аз да те чакам? Тоест, вие сте ядосани. И това е енергията за пилето. Съжалявам, за което просто се вижда един тотален застой. Както се казва, имам желание. Как беше това? Искам, но нямам желание. Точно сега да се случи нещо. Да. Така, и да видим за избор номер 3, костенурката. Енергия на взаимодействие между вас двамата в намисления от вас период. Енергията на мъжа към вас. Енергията на дамите към мъжете.
И 10 към твой любовен интерес към теб през периода. Вашата енергия към този човек. Вие сте готови за това яснотата във вашите взаимоотношения да бъде на лице. Готови сте за разговори, които са като освобождение. Имате нужда да изразите, да изкажете нещо, което е заседнало в гърлото ви като отрова. И тук с енергията на тази змия, това прилича малко на знака на аптеките се едно, като имате нужда нещо да изразите, да кажете, което ви е заседнало на гърлото, и това е начинът да се освободите и да се излекувате. Това е начинът да се почувствате добре и да се почувствате свободни. Това е вашата енергия, която е на готовност за развръзка. Буквално, след като, даже като каза готовност за развръзка, и виждаме тази змия, която се е увързала, ако меча е истината, следно тази змия се е увързала около меча, И тази истина е заседнала в гърлото ви като възел. И вие сте готови да говорите, защото имате нужда да кажете вашата истина. Това е вашата енергия в този период. За дамите, за мъжете, енергията към дамите. Те са тези, които... Това знаете ли какво ми причесено? Вие сте като бясно куче, което иска да лая, да крещи, да хапе. А пък човека отсреща е, кученце... Спокойно, успокой се, всичко е наред. Няма невменяема такава енергия. Все едно, вие искате да крещите, за да се освободите от този човек, е някакъв такъв съвсем другата крайност на всичко е наред, всичко ще е окей. И тук трябва да видим сега истината къде е. Той ли е неадекватния, че така се държи, или той е адекватния, че се опитва да ви успокои. Това е интересна енергия, която показва, че единия е наострен, наежен, а другия все едно иска да го успокои. И сега ще видим в действията какво става, действията на твой любовен интерес към теб. Ето, вижте, тук отново имаме тази енергия на бесовете, тук като вълци е предложена като картинка. Защита, отбрана, конфликт, отстояване на позиции, това сте самите вие. Човека от другата страна интуитивно знае, че ви е наранил и знае, че трябва да е този, който е по-тихия, защото знае, че вие имате причина да сте гневни или разярени, че искате да развържете този възел. Обаче той подхожда страхливо, докато вие сте категорични. И в крайна сметка да видим какво ще се случи тук. Действията на твой любовен интерес към теб на мисления период. Имаме енергията на страшния съд, което пак дава време за промяна, време за разговори. И то не по желание на някой, а по желание на Вселената, все едно дошъл на момента. Няма какво да се отлага повече. Вашия любовен интерес, колкото може, би търсил мира и би отлагал. Обаче, вие колкото той е по-тих и мирен, толкова повече се разгневявате. Защото има истини, които не са казани. И в крайна сметка в този период ще има някакво предизвикване от страна на Вселената да излезнат тези истини, но той пак сякаш остава пасивен и смирен. Една финална карта. Остава пасивен и смирен, защото го е страх. Може би го е страх от истината, може би го е страх от развитието на ситуацията, но Вселената казва, ще сложа край на това.
Което означава, че той действие към вас няма да направи, но Вселената ще организира така събитията, че този цикъл ще бъде затворен и ще има някаква яснота. Така че очаквайте интересна развръзка тук и гнева на боговете във ваше лице и във ваше очи ще излезна по някакъв начин. Обаче трябва да се развържа този възел. Просто става отровна самата ситуация за вас особено, ако сте жена. Това е енергията и за избор номер 3. За всеки, който се намира в сложна ситуация, долу под видеото са контактите ми. На ваше разположение съм. Пишете ми, за да намерим решение на проблемите. Чао от мен, Blessed Love!